Тази тема коментирахме още в началото на емисията с доктор Даниела Дариткова, председателката на Здравната комисия в парламента. Само няколко думи за казуса София Мед, защото се оказва, че зад толкова лъскавите фасади има системни проблеми. Значи, ако това е така в болницата на властта или както може да бъде наричана и каквито и епитети... Мисля, че друга болница има претенции за това определение. По повод на това, че бивши здравни министри работят там и така нататък. Всъщност, какъв е системният проблем в тази драма? Мисля, че този казус показа, че наистина контролът не е ефективен, защото лечебните заведения кандидатстват за получаване на разрешително за дейност, декларират наличие на техника, на кадри, на възможности за изпълняване на определени дейности, но после контролът следва само при такива ситуации. Това наистина показва, че има нужда от промяна в ефективността на структурите, които проверяват. Ние имаме много структури, които проверяват лечебните заведения. Районните здравни инспекции и Министерството на здравеопазването респективно трябва да отговаря за проверката на медицинските стандарти обаче, и нивата на компетентност. Не става. Но това трябва да се прави регулярно, да не е само при издаване разрешителното на дейност. Трябва да се следи качеството на медицинската дейност. Създадохме отделна агенция, изпълнителна агенция медицински одит. Финансовите контрольори на касата пък следят за нарушенията по изпълнението на дейностите, които са регламентирани в НРД. Наистина, толкова много институции, контролът не е достатъчно ефективен. Аз очаквам предложения от всички тях, как може законодател регламентиране на тези проверки да направи и практическата реализация в полза на здравноосигурените пациенти и въобще на всички пациенти. Доктор Дариткова, това възможно ли е в България? Ефектът от всичко това, което казвате? Аз категорично вярвам, че е възможно да постигнем една по-ефективна, по-добре подредена и ориентирана към интересите на пациентите здравна система. Именно за това всички работим в тази посока. Не забелязвате ли, че има нещо общо с това, за което говорихме с Петър Славов, за движението по пътищата и иначе не лоши закони, които в крайна сметка поради една или друга причина, включително и липсата на контрол, водят до това положение, което е. Изводите трябва да са комплексни. Да, имаме достатъчно законодателни мерки. Правоприлагането може да е някъде проблем. Така или иначе, дискусиите са постоянни в тази посока, но аз мятам, че не може да се откажем пораженчески, че не може да се промени системата на здравеопазване в България. Напротив, аз мисля, че сега има политическа воля това да се случи. Кажете какво става в комисията? Какви са настроенията сред колегите ви за приемането на тези промени, които са внесени от министър Москов? Законът за здравното осигуряване е основополагащ за системата на осигуряването в България и затова промените в него са първите, които ще начертаят конкретните стъпки на реформите, към които се стремим. Законът тече относително бавно, дебатите са много разнопосочни, обстойни по всички текстове. Интересното е, че се приемат и предложения на опозицията, което може да говори само за едно, че наистина се търсят консенсусните и дългосрочни решения и че здравеопазването трябва да бъде надпартийно, за да може всичко, което се решава и се прави в него, да бъде наистина устойчиво. В идеалния случай. Какъв процент от проблемите смятате, че ако бъдат, идеалният случай, ако бъдат приети тези предложения на министър Москов, какъв процент от проблемите в системата биха могли да бъдат решени? Не бих се ангажирала с изчисление, но има проблеми, които ще се решат по този начин. Кои? Смятам, че може да се предефинира пакета услуги, който се предлага от касата, който във времето беше значително разширен и несъобразен основно с приоритетите, които касаят показателите на здравето на нацията и финансовите възможности. Това е прословутото разделяне на двата пакета. Това е прословутото разделяне на пакетите. Смятам, че тук ще се намери по-ефективен начин за изразходване на средствата за лекарства, нещо, което непрекъснато се коментира, че имаме голям ръст на разходите за медикаменти, без контрола да бъде ефективен. Тази тема също основно се разисква. Голяма посока има и в това да се говори повече за качество на медицинската дейност, за удовлетвореност на пациентите. И сега търсим точните дефиниции на тези параметри, защото наистина системата на финансиране на болничната помощ чрез клинични пътеки повече се концентрира върху оборота, за съжаление. А иначе качеството на дейността, истинската... Всички са недоволни, нали? Вие знаете, вие сте терапия, лекар. Терапевтично-диагностична дейност някак си остава малко в страни и смятам, че законът ще позволи това да се случи. Другото, което може би ще реши закона като вариант е да се даде повече възможност за прозрачна работа на Националната здравноосигурителна каса. Приехме текстове, които задължават касата да публикува
бюджетите на лечебните заведения, да дава информация за платените средства за лекарствени продукти във времето, да даде възможност на гражданите чрез универсалният код за достъп да могат да контролират в досиетата си всичко, което им е направено като медицинска услуга. Ние смятаме, че наистина пациентите... Обаче, това от гледна точка на парите. Защото гражданите точка на се интересуват дейностите. На качеството. От гледна точка на дейностите. Те ще видят, че е написано нещо. Могат да сезират касата. Ние смятаме, че пациента може да бъде най-точният коректив. Напротив, има хора, които съобщават за неща, които са открили, а всъщност не са им се случили. Няма как да не ползваме пациентите като коректив на всичко, което се извършва в медицината, защото смятам, че това е правилният път наистина. Окей, обаче пациентите се интересуват най-вече от качеството. По какъв начин тези промени ще вкарат контрола върху качеството на услугата, която им се предлага? Защото знаете с този проблем за надутите бюджети на някои болници миналата година, дори се говори, че и да, първото тримесечие на тази... Да, това е проблем, който касае по-скоро... методиката за разплащане на болничната помощ, прословутата методика. Ако се върнем на качеството на медицинската дейност, днес преминаха на обсъждане и се приеха консенсусно текстовете, които касаят удовлетвореността на пациентите от лечебното заведение, как в което ще, са били. Ще има критерии, които ще бъдат определени в наредба от министъра на здравеопазването и ще може да се изследват по обективни показатели, за да може наистина да се извърши. За да тези извън... критерии на този етап са възложени на министъра на здравеопазването. Не, каква е идеята? Идеята има критерии, е да може да се изследва като наистина получената медицинска помощ в лечебното заведение. Не само като битова обстановка и като услуги, но и като коректност на персонала медицинския. Нещо, което много отдавна сме забравили да говорим, защото освен добрата терапия, техника и процедури, най-важното за лечебните заведения е човешкото отношение. Добрата практика, това на което са учени всички, когато са тръгнали да практикуват медицина в едно или друго поприще. Големият проблем, който може би е в вашата компетентност на депутатите, де-факто има недофинансиране на системата. Веднъж с здравните вноски, чието размер 8% не отговаря на предварително изчислените. И втори път с това, което плаща държавата. И трети път това, което плащат гражданите от джоба си. Да. И до там защото това да са източниците на финансиране, да. И как ще бъде решено всичко това? Аз мятам, че първо всички стигнаха до извода, че медицината е скъпа дейност, която непрекъснато се развива, новите технологии навлизат, това изисква още повече средства. За да може ние наистина със здравното осигуряване, което дава универсално покритие да гарантираме нуждите на българските граждани, така че да се борим с социално значимите заболявания, именно това налага предефинирането на пакетите, защото ние знаем с какви средства разполагаме, знаем какви са ни приоритетите и така наистина по-лесно ще определим какво касата плаща на 100%. От тук нататък ще се формират и тези дейности, които няма да бъдат плащани в момента, ще имат отложено плащане или пък гражданина ще трябва да се осигурява допълнително. И сега има такива дейности. Медицинските изделия винаги налагат при процедури да се извадят едни пари или от джоба на гражданина, или ако има осигуровка здравна допълнителна, да се платят по този начин. Тези това около... е основната ни крайна цел. Около 4 милиарда приходи в здравеопазването да бъдат ясно регламентирани, прозрачни и официални и да може гражданинът, попадайки в лечебно заведение като пациент, да няма притесненията, че някъде нещо ще му се иска нарегламентирано. Напротив, всичко ще бъде ясно дефинирано и пътят на пациента ще бъде начертан. Това е целта на промените. Ако един човек има заболяване в първия пакет, той може ли да избира? Той, върви ли с него пакета в частната, държавната, общинската болница? И сега достъпът на пациента е свободен. Когато той има диагностицирано заболяване, което налага преглед при специалист, той може да избира този специалист в рамките на цялата страна. Това ще се запази. Същото се касае и за болничното лечение. Пациентът може да избира болница в рамките на територията на страната, за да лекува своето заболяване. Мислите ли по въпроса за втория пакет, който ще трябва да бъде дофинансиран, примерно чрез, да го наречем, здравното застраховане, защото те са застрахователи. Да, де-факто те са застрахователи. Застрахователи. Дали да бъде чрез здравната каса отново или да бъде чрез частните здравни застрахователи?
Тук водим дебат с министъра, защото той смята, че допълнителният пакет може да се финансира едновременно и от Националната здравноосигурителна каса, и от здравните застрахователи. За мен проблемът, който съществува, е, че касата набира вноските на солидарен принцип, докато при здравно застрахователните дружества, да, или осигурителни, както е терминът, там вноските са на лична партида. И не може ли да има лични партиди в здравната каса? По отношение на създаването на касата като солидарна структура, на този етап не. Там принципът е, събират се средства от всички, спрямо установената вноска, но няма лична партида, ползват тези, които имат нужда. Това е основополагащ принцип на солидарността. По някакъв начин това беше проиграно и с пенсиите. Нали? Могат да се прехвърлят. Аз мисля, че да, има възможност това е софтуерен проблем последствие само да се изчисти като концептуален проблем. Да. Важното е наистина ние да видим, ако законът мине през пленарна зала положително, както сега в комисия се прие разделянето на пакетите, да видим все пак наистина министерството какво е подготвило, защото отговорността, както и до сега за основният пакет, сега също и за пакета и допълнителният пакет ще бъдат на министъра на здравеопазването. Пак ви връщам на темата за допълнителното здравно осигуряване чрез застрахователните здравни дружества. Как тогава ще бъде гарантирано, че един пациент може да бъде приет в това застрахователно дружество, да прави там своите вноски? Защото той, примерно, има заболявания, които не са изгодни на здравния застраховател. Или възрастта му, или статуса му. Това е проблема на застраховането. Всеки застраховател би следвало здравен да си подготви пакети от възможни услуги и вече при определенето на премията да се обвърже това с здравословното състояние на пациента. Нещо, което не се случва при здравното осигуряване, където, пак повтарям, плащат всички, а ползват тези, които имат нужда. Тогава ще бъдат подбирани млади, здрави, красиви, богати. Това е проблема на застраховането и затова ние искаме чрез универсалният пакет на касата да постигнем покритие, което да гарантира наистина здравето на нацията в показатели, които са сравними с европейските. Няма да бъде възможно обаче, просто защото липсват пари, за да бъде покрито това чрез първия пакет. На този етап нашият основен пакет е доста обширен и покрива много заболявания и аз смятам, че няма да има как да се отнемат права на граждани, така че имаме така гаранцията на Министерството на здравеопазването, че пакетът ще гарантира наистина социално значимите заболявания, които и сега са основни в дейността на касата. Детското и майченото здравеопазване, да, категорично. Тоест, стои този голям въпрос за... За конкретиката стои въпроса и съдържанието на пакета категорично. Това е философски въпрос. Какво става с втория пакет и за страховането? Но вторият пакет наистина изисква още доизясняване. Вие знаете, че и сега здравноосигурителните дружества оформят такива пакети. Те работят основно върху пакета, който и сега плаща касата, като осигуряват допълнително услуги при болнична помощ или при плащане на медикаменти в доболничната кога помощ. Кога ще бъде яснотата по този въпрос постигната? По законът успее да мине през пленарна зала до края на годината. След това има срокове, в които министърът трябва да направи основният пакет. Но аз мисля, това ще влезе в сила следващата година, защото в рамките на тази бюджетна година... 2016-та загубена ли? Не. 2016-та е така целта. Защото бюджетната година 2015 вече е разчетена на базата на съществуващия основен пакет, който е публикуван. Много ви благодаря, доктор Даниела Дариткова, председателка на Здравната комисия в парламента.